Заради падналите в последните няколко дни обилни валежи в региона, водоемът е пред преливане. Над 68 литра дъжд на квадратен метър са се изсипали само за два дни, което е над два пъти от средномесечната норма. Изцяло е запълнен общият обем на езовир Копринка от 160 милиона кубически метра вода, а водата е само на 5 см от преливниците. Това е наложило отваряне на изпускателните шлюзове. Кметът на Казанлък и експерти са огледали неврологични пунктове по река Тунджа, в която се изпускат водите на езовира, като мостовете край селата Розово и Бузовград. Нивото на реката е нормално, няма сигнали за изливане от коритото или опасност от наводнения, увери кметът Стоянова. Специална група ще следи Копринка и останалите езовири, водоеми и реки край Казанлък заради предупреждението на метеоролозите за нови дъждове в средата на седмицата.